Здравейте на всички, надявам се да съм се включила на правилното място, защото тези дни имах няколко такива случки, в които се оказа, че не съм на правилното място. А, Надявам се също някой да се включи тук. Това може би го правя май за първи път. Винаги отлагам, но този път много импулсивно и така непланирано реших да се включа. И тъй като мислех за възможни теми, за които не виждам коментари, не виждам дали някой е тук все още, възможни теми, които можем да обсъдим в този лайф и такъв импулсивен. Може би една от темите е да поговорим какво е рейки, тъй като виждам твърде много здрасти, Вили. Виждам твърде много митове, свързани с това какво е рейки и какво са енергийните практики. И ми се стори, че като тема за такъв първи лайф, това би била една хубава тема. И в нея може да вметнем много други неща, свързани с това изобщо какво е енергия. Ако имате някакви неща, които ви вълнуват или бихте искали да говорим за тях, аз съм тук на линия. От тук нататък съм решила всяка седмица ще пускам по един такъв лайв и по една такава медитация в YouTube. Медитация за... тя ще бъде за всички, а и ще запиша такива медитации, които са за хора, които са рейки, защото виждам, че почти няма такива в българските канали. А рейки е безценен инструмент, който, ако се използва правилно, може да много да помогне. Така че ще се радвам тук наистина някой, ако има свои въпроси някакви да зададе. И така, какво е рейки? Рейки е, може би, най-древната система за лечение с енергия, работа с енергия. Тя няма връзка нито с религиите, нито с... тя е алтернативна медицина, така както я наричат. В много държави по света вече рейки се използва много активно, включително има такива държави, в които хората, които са рейки, лекуват в болниците, тъй като медицината вече е стигнала до един момент, в който е установила, че трябва холистичен подход. Тоест не можем да делим душата от тялото. Те не са... Ние сме едно цяло. Ние трябва да бъдем цялостни. И ако погледнем в всичките теории за психосоматика, всъщност там точно се разглежда този момент, че всички наши заболявания всички проистичат и тяхното начало е от такива наши вътрешни процеси, които се случват в нашата душа. Процеси следствие на травмиращи събития, които сме преживели, на някакви други заложени в нас неща, тъй като може да са още от пренатални периоди, може да са родови програми. Както знаете, аз съм констелатор и всъщност в констелации точно това се разглежда. Тези родови динамики, които биха могли да влияят на нашия живот.
също трансгенерационни травми и други такива. Така че рейки е един уникален инструмент, който може много да помогне да се възстановят тези вътрешни болки наши и да ни пречисти. Защото следствие на всичко, през което сме минали, ние често сякаш сме оставили частички от нашата душа някъде назад във времето. И в нас са се образували такива рани, които ни карат да изпитваме такава вътрешна болка. И всъщност рейки е точно един такъв инструмент, който много помага за това. Той помага изобщо за личностното израстване на човек, за това да се свържете много по-добре със своята интуиция, с себе си, с душата си, с духа си. Защото, за съжаление, живеем във времена, в които материалното е издигнато в някакъв култ и хората са забравили, че всъщност те са много повече от материалното. То е само част от нашата същност. А всъщност много по-голяма част от нея е в нашето несъзнавано. И тук е момента, може би, да повдигна темата за това, тъй като чувам навсякъде как всъщност, нали, подсъзнанието може всичко. Да, така е. Всъщност може наистина всичко. Но там вече има определени формирани динамики. И когато тези формирани динамики влияят на живота ни, ние каквото и да искаме да правим от всичко друго, което четем и се опитваме да подобрим в живота си, много трудно би могло да ни се получи, да не кажа невъзможно, докато не се оправят тези формирани вече в нас изградени динамики. И всъщност това е също нещо, за което може да помогне рейки. Тъй като аз основно се занимавам с рейки и с синергоетика, поради тази причина реших и днес да поговорим на тази тема, абсолютно наистина импровизирано, защото не съм отделила някакви определени въпроси. Можем да поговорим и за психология, защото тук виждам един доста разпространен така около мен феномен, така да го наречем. И това е феномена на обезценяването. Хората някакси не умеят да ценят себе си, не умеят да се харесват и да се обичат такива каквито са. Не умеят да чуват собствения си вътрешен порив и глас, те го задушават. И всъщност това ги води към това, че живеят един не много щастлив живот. Опитват се, тъй като очевидно не намират правилния способ да се справят с това и започват всъщност твърде много да зависят от мнението на другите, от това какво ще им кажат другите, че е правилно, от това как ще им кажат другите, че трябва да постъпят, от това какво ще кажат другите, зависят от това как ще бъдат приети. Това е особено в България много широко популярно. Какво ще кажат хората, нали? И всъщност те някак си забравят изобщо за себе си, за това, че всъщност те трябва да открият своите силни страни, своята ценност, да изградят този вътрешен стабилен стълб, който да им помага във всичко в живота, и започват да търпят непрекъснато намеса в техните лични граници,
да търпят, да се отнасят с тях по начин, който те не заслужават. И ако имаха здрава вътрешна самооценка а, и не се обесценяваха самите те себе си, те никога не биха допуснали подобно нещо. А, как се получава изобщо това нещо е като един патърн, такъв формиран в нас още от деца. Това нещо се получава, когато ние сме израснали а, като самите ни родители са ни обесценявали, не са ни валидирали, израснали сме в съзависими отношения, били сме сравнявани непрекъснато с нашите братя, сестри, децата на съседите, на роднините, тъй като малко виж там а, Сашко как го прави, а ти не се справиш. Виж а, някой как има шестици, а ти не се справиш по математика. Да, но вие сте справили пък по рисуване. Не можем всички да можем едни и същи неща. Ако бяхме всички еднакви, света всъщност нямаше да е това, което е, нямаше да е толкова красив и различен. И всъщност ние, за съжаление, не сме израснали с това, че ние не уважаваме своите собствени лични качества, своите собствени заложби, а винаги се стремим да имаме някакви други, които някой друг проявява, защото така сме били научени като деца. Може да е имало много лошо нарушени детско-родителски отношения. Ако е имало насилие, не дай Боже, нали, унижение към детето, абсолютно обезценяване, някакви много незакрити потребности на детето. Ако се улавяте, че вие сте развили такъв тежък перфекционизъм, вие никога не се отказвате. Вие винаги се стремите да сте най-добрите, защото така трябва да направите най-доброто, да имате най-хубавите неща, да имате вие по най-добрия начин да се справите. Това всъщност означава, за съжаление, че вие не цените самите себе си. Вие не сте достатъчни, все едно, вие не се чувствате вътре в себе си достатъчни и вие винаги искате нещо нещо по-добро, да се справите по-добре. Тоест, вие не гледате вътре в себе си какво е вашето истинско вътрешно желание, въжделение, потребност. Какво ви кара вас самите вие да се чувствате добре и вие смятате, че получавайки, постигайки определени неща, това най-после ще ви накара вие да се почувствате окей. И всъщност, за съжаление, се получава така, че много често, добивайки се до това, додрапвайки до него, постигайки го или притежавайки го вече, ние се чувстваме изтерзани от цялото насилие, което сме си наложили, за да постигнем ето това. И когато се почувстваме сме там, ние много често не чувстваме всъщност това удовлетворение, което би трябвало да имаме, достигайки до това нещо. И всъщност това всичко са едни сигнали, че вие много обезценявате себе си, че не познавате вътрешните си процеси, че не живеете вътре в себе си. Някак си все едно вие гледате, наблюдавате околния свят, а не своя собствен вътрешен. Вие не познавате, всъщност, рационализирайки, действате в дадени посоки, но всъщност вашето тяло и вашата душа може много често да крещат, че имате други потребности, защото вие всичко това го усещате в себе си.
И много често, за съжаление, когато ние сме били така невалидирани като деца, когато имаме твърде много такива незакрити потребности, неизживени, незапълнени, т.е. като едни малки дупчици в нас, откъдето всъщност изтича нашата енергия. И всъщност е много важно и рейки е един от инструментите, които ни помага за това, да започнем лека по лека да се връщаме към себе си. И този път е може би пътя, който е най-труден, защото там ще срещнем всичко, ще трябва да минем през болките и през всичко останало. Но повярвайте ми, пътя към себе си е най-важният път, който трябва да извървите. Това е пътя, който ще ви даде друго усещане за красотата на живота. Защото ние много често живеем всъщност в един такъв илюзорен свят. Един такъв автоматизъм. Здрасти, момиче! Здрасти, Мел! Много ми липсваш напоследък. Но ето сега се пускам тук, включвам тук на лайф и се надявам да ви виждам. От тук нататък съм решила всяка седмица. И всъщност нашия целият живот преминава през такива автоматизми. Автоматизми, като на един автопилот. Ние не умеем да чуваме вътрешните си нужди, вътрешните си потребности. Ние просто реагираме заради спуснати шаблони, патерни, вече изградени такива карти в главата. Ние продължаваме да живееме един живот, който сякаш не е наш. И какво се получава? Може би някъде около 30 години се влиза в първа такава фаза, в която фаза криза, защото до тогава нашата психика, нашата съзнателна част все още може да има достатъчно енергия, за да се справим. Но тъй като започва да намалява, първата ни такава криза е около 30 години. И много често, за съжаление, е доста грандиозно. И всъщност това е един от сигналите, че трябва да започнем да вървим обратно към себе си. Да започнем да търсим този изгубен контакт много често, защото това е просто да върнем контакта с нашето истинско аз, така да го кажем. Да започнем да преработваме голяма част от нас, за да можем да започнем да живеем един по-пълноценен и щастлив живот, да имаме енергия за всичко, което бихме искали. И каквото и да ни се случи в живота, да можем да се справим много по-добре, защото ние не знаем какво ще стане всъщност, особено в времената, в които живеем. Виждате, всичко е толкова нестабилно. И всъщност така е било винаги в човечеството. Но не е въпрос какво ще стане в околния свят, а въпросът ние да можем да сме по-устойчиви и да вървим в в правилния път за нас, така да кажем. И всъщност фактът, че много са ни обезценявали, ние неглижирали с всички наши качества, които са били всъщност силни, опитвали са да ни развиват някакви други, които не са наши. Това е много често срещано, между другото, и сега го наблюдавам при много родители. Те не виждат силните качества на своите деца, които да развиват, а те ги карат да станат все едно нещо друго. И някой ден тези деца просто
за съжаление, ще започнат да не издържат. Когато ви имате определени заложби, те не са случайно попаднали в вас. Не са. Ам, И тогава, когато вие всичко това във вас, което е било ценно, което сте могли, което сте правили с лекота, което сте могли да е могло да бъде доразвито в нещо много по-голямо, вие сте свикнали, сте се научили себе си да не цените. Тоест това вашето не е ценно. Нещо друго все едно ви трябва. И когато в един момент влезете в тези кризи в живота, какво се получава? Нали, вие непрекъснато трябва да търпите, вие почвате да влизате в такива съзависими отношения, да имате усещането, че не може да се справите, че по някакъв начин не сте достатъчно добри за нещо. Започват едни проекции на останалите, нали, защото света е проекция, той така е създаден. Целият човешки свят е проекция на нашия вътрешен свят. И всъщност започвате да имате усещането, че сякаш не може да се справите. И това е точно една от основните причини да се случват всички тези неща, е факта, че го няма това в тази вътрешна стабилност и вътрешна самооценка, която да ви дава такива устои, да може да знаете, че на себе си може да се доверите, че вие сте достатъчно добри. Много хора може да го видите и в останалите как ви обесценяват, защото ако са ви казвали, примерно, ох, успокой се, стига драматизира. Тук сега трябваше да се справиш, можеш да се справиш много по-добре. Ама ти какво чакаш? Или вие усещате, да кажем, че вървите в нещо, което не е вашето. Че имате такъв вътрешно направо, особено по-интуитивните хора, свързани с своята интуиция. Те дори на телесно ниво усещат, че върват срещу себе си. И всъщност какво се получава? Вие вървите през живота така, вървите срещу себе си, собствената си личност, вие все едно се саморазрушавате. Все едно ставате враг на самия себе си. И може да го видите в отношението на останалите. Но вие не трябва, например, обикновено хора, които ви обесценяват, те непрекъснато ще искат да ви съветват. Те непрекъснато ще ви обясняват как така направи. Не, ти не си прав. Ти си... ти нищо не разбираш. Нали? За съжаление, много често такива хора, те самите себе си не са оправили, обаче искат на вас да ви помагат. Нали? Тоест да ви натрисат нещо, което не е ваше. Вие можете, ако имате потребност да вземете този съвет или ако видите, че е разумно, но не трябва да ви се това нещо да бъде на сила. Тогава вие трябва да умеете да рефлектирате добре. Не да се ядосвате, не да се палите в опит да отстоите своите граници, защото може да е за друго, нали? Просто трябва да имате добра рефлексия. Да замълчите, да помислите, това моето ли е, не е ли моето, искам ли сега аз тук този свет или не искам, просто да им поблагодарите. Няма нужда да бъдете, да влизате в такива конфликти, защото много често тук, понеже слушам така разни по темата неща, виждам как в опит да покажат какво е да се постига добри граници, така виждам съвети, които карат хората едва ли не, ако ще е агресивно, да се отстоите. Няма нужда от тази агресия, защото това ще предизвика още повече агресия. Тоест ответната страна, нали, също ще се почувства, че вие му влизате и че сте остри, нали, и така. Просто трябва да умеете да рефлектирате по-добре. Да се върнете обратно към себе си, да имате по-добра рефлексия. Да помислите и да направите нещата не импулсивно, като автоматизъм,
А разсъдливо и да кажеш, окей, това не е добро, не е моето. Нали? Не искам така, например. Втория начин, по който, те са толкова много начините, по които ви обесценяват, но другия начин е критик. Има и такива хора, които непрекъснато критикуват. Те винаги виждат градата в вашите очи, но не и в своите. Нали? Тоест винаги виждат треската във вас, но не градата в своите. И това са ни такива хора, които не са виновни, че са такива, само да ви кажа. Никой не е виновен за това, че той се е изграден по този начин от своите родители. Защото всички тези неща в нас се формират, когато сме още деца. И когато такива хора са гледани през критика, те просто не познават друго. Те смятат, че идвайки критикувайки, нещо ви помагат. Така го приемат. Те ще ви критикуват, че как сте се облекли, как може тая рокля сега на тази хубава рокля да сложи тая грозна брошка. Нали? Давам някакви абсолютно елементарни примери да видите, че това може да е на всяко ниво. Нали? Това са хора, които първо, самите те са отгледани така. Второ, може би изпитват някакви не много такива полезни чувства към вас. И трето, са такива правят опити по някакъв начин да ви уязват по този начин, защото те просто ви обесценяват. Но те са ви като огледала. Трябва да помислите вие всъщност окей ли сте с това и как точно да спрете тези критикари. Защото критиката всъщност не е начин по който човек може да се научи на нещо или да израсне. Това е също нещо, което много наблюдавам в родители, които непрекъснато критикуват децата си и вместо да направят това, което биха искали, нали, да направят добро на детето си, те всъщност правят точно обратното. Критиката никога не води до нещо пълноценно. И всъщност такива хора, те ви обесценяват. Можете да излезете от тази ситуация много елегантно, отново без да се карате с тях, като просто им благодарите, ще го имате в предвид, но сега си се харесвате. Нали? Защото те могат да ви критикуват за абсолютно всичко. Що е това червило, защо сте с такава отворена блуза? Онзи ден видях такъв коментар в една група на една прекрасна дама. Всички жени влезнаха вътре нали, да й говорят някакви неща, което беше просто под всякаква критика като отношение. Момичето се принуди накрая да почне да тре постовете. Нали, коментарите, просто защото някои бяха даже обидни. Нали, което това са всъщност хора, сега ако трябва да влезем по-надълбоко в психологията, тези хора са с много потиснати в себе си качества и всъщност тяхната критика идва от това. Ето да имате по-добро разбиране. Те защо са така? Това също са много несъзнавани при тях. С такива процеси. Те обикновено не знаят, че всъщност този дразнител е вътре в тях и затова те го изкарват по този начин навън. Така че ето да, критикари колкото искаш, да, има нещо, нали, там, и казват, че има такова нещо като градивна критика, но обикновено, за съжаление, аз рядко виждам такова нещо като градивна критика и тя, ако изобщо има такова нещо, е по-скоро това не е точно критика, това е като маркиране, че ето тук може нещо да се подобри или би било би могло да бъде да изглежда по-добре, да кажем, нали, в случая с брошката. Нали, това е, ако изобщо има такова нещо като градивна критика, би било това. Но всичко останало е агресия към вас и е вашето обезценяване, опит да бъдат изкарани по някакъв начин очернени и вие да ви смалят се едно, да ви компресират така, че да им е удобно на тях.
И какво правите вие, когато имате такова вътрешно чувство, че нямате стойност, обезценени сте, нямате тая вътрешна стабилност, вие какво правите? Започвате да търпите. Сега ще потърпя малко, нали? Тук еди кой си да ме обиди, друг да ми вмени някакви неща, а, трети да ме критикува, четвърти да ми дава съвети, пети да ме сравнява с еди кой си. И всъщност това всичкото идва от вашето вътрешно чувство за обезценяване. Защото ако вие го имате, вие няма да търпите. И никой няма право да се държи така с вас. Виждала съм такива ситуации, в които даже такива съвети се дават, как потърпи, тук така ще се оправи. Нали? Това е, между другото, страшно. Жертвите на насилие, жертвите на психопати, на социопати, на психопати, там тези газлайтинг, черната триада в психологията, те точно заради това седат при такива хора. И това е престъпление. Нали? Просто да ви унищожават личността по този начин. Вие не трябва да търпите. Просто трябва ясно пред себе си да се изясните със себе си, да излекувате вътрешните си рани, които ви карат да продължавате да търпите подобно отношение или каквото и да е. Може би не е толкова грандиозно, като в примера с жертвите на насилие, който дадах, но дори в много по-малка степен може да го имате между вашите приятели, кръг социален и така нататък, защото всъщност насилието то не е просто само да бъде, не е само физическо насилие. Може да има такова скрито насилие, може да има вербално насилие, при което при всяко нещо се прави, за да ви уязви. И вие, когато нямате вътрешна стабилност, вие всъщност тогава направо се разрушате отвътре. И не трябва да допускате такова нещо. Трябва наистина да помислите какво във вас, каква е вашата опора, какво е вашата вътрешна лична стойност. Трябва да започнете да връщате тази стабилност и любов към себе си, за да можете тогава много с лекота такива хора да ги поставите на място, за да може да си поставяте границите, защото границите, когато вие нямате чувство, че имате тази ценност, вътрешна стойност, вашите граници са изключително нарушени и на вас ви е много трудно изобщо да ги поставите. Защото всъщност вие вътре в себе си, вие не знаете всъщност какво е това да имате граници. Докъде с вас може, докъде не може. Какви са вашите ценности, какво вас ви устройва, вие не умеете да рефлектирате. Добре, не познавате вътрешните си такива изобщо потребности. И много от тях се оказват незакрити, за съжаление. И когато има такова вътрешно обезценяване, тогава може много често да попадате в ситуация, в която някой ви крещи там или ви дава съвети. Ти сега къде вървиш? Я върви в тази посока, примерно. Или защо вие тук защо по този начин ги правиш нещата? Просто тези хора на много несъзнавано ниво, тъй като ние сме свързани, ние живеем в поле. И когато в това поле тези неща на несъзнавано равнище се усещат. И всъщност такива хора, примерно, те няма да ценят времето, което сте отделили, когато вие в себе си не се цените, и останалите няма да ценят времето, което им отделяте, вниманието, което им отделяте, загрижеността, която им отделяте, това, че правите нещо за тях, те няма да го оценяват. Вие какво ще направите? Ще започнете да поемате твърде много задачи, в опит такова едно несъзнавано, най-после да ви кажат браво, нали? И започвате да поемате непрекъснато отговорности, задачи, да се товарите с колкото може повече, нали, там, да свършите работата на всички. Защо? Защото вътре във вас едно такова тлее чувство за сякаш вие нямате ценност, стойност, защото вие като малценност, така да го наречем, което аз много не я харесвам тази дума, но това е
истината, нали? А, защото той е във вас и вие продължавате, усещате, че вече идва твърде много, изнемогвате, вие сте нарамили всичките там всичките товари върху главата си, влачите като катър, както се казва, и от срещната страна ви слага още и още и още. И от другата страна няма нито благодаря, нито оценяване на всичко, което правите, нито нищо. Това всичко се получава заради липсата на тази вътрешна ценност. И вижте до какви неща води. Вие започвате да влизате в съзависими отношения. При емпатите това е страшно, защото емпатите, хората, които са силни емпати, те имат такова силно, те много добре улавят чувства на другите, винаги се опитват да помогнат, много са такива състрадателни и направо мъка да го гледам това, как те разхищават себе си, просто си така все едно разрушават личността си, без да изобщо да имат осъзнаването за това нещо. Просто защото не знаят, че това не е редно. Затова вие трябва да се замислите винаги. Здрасти, Оле. Затова винаги трябва да се замисляте всъщност къде твърде много ви прехвърлят ангажименти, къде не ви ценят. Не само вас, вашето време, вашите знания, умения, изобщо вас като личност и като човек. И там не хабете времето си. Просто не хабете времето си. Опитвайте да не влизате дори в такива взаимоотношения, защото когато нямате тази вътрешна цялост, няма на какво да се опрете в себе си, чувствате го така по този начин, много ще ви е трудно да поставите граници. Почти невъзможно. Такива, другите, ако вие обаче не ги поставите на място, те не знаят кога да спрат. И много често съм виждала хора, които си казват, аз правя всичко това, нали, защото те иначе ще едва ли не нямаме, нали, да ме харесват, няма са ми приятели, няма да ме обичат, обаче всъщност, какво правите? Разрушавате себе си и парадоксът е, че хората ще ви ценят, ще ви уважават и ще ви обичат, ако вие всъщност можете да цените себе си, да цените времето си, да цените усилията си, знанията си, опита си, защото дори вашия опит, през който сте минали, той е уникален и вие сте уникални личности. И никой няма право да обесценява всичко това, през което сте минали. И особено ако имало травмиращи, а ние всички имаме много травми в живота си, за съжаление се получава така, че ние започваме да ги срещаме под формата на кризи в нашия живот. И тук също едно от нещата, за които много може да помогне Рейки, е точно това. Много екологично и по много фин мек начин да се работи с травмите и с всички тези наши вътрешни рани, така да кажем. Казахме вече, че това вътрешно обезценяване води до факта, че вие ставате перфекционисти. Това е дълбоко във вас, нали? Много дълбоко във вас заложено. То вече е изградено в патерни, в така и вие ставате едни жестоки перфекционисти. Вие смятате, че трябва да сте най-добрите за всичко, да постигате най-много от всичко, да правите всичко по най-перфектния начин. Обаче перфектен начин може и никога да няма. И тук сега е момента да ви кажа, че перфектният начин всъщност сте самите вие, когато правите нещата с лекота. Няма нужда да насилвате себе си непрекъснато, няма нужда да се разрушавате, няма нужда да живеете по начин, по който не ви носи някаква вътрешна радост от живота. Радост от настоящето, тук и сега. Радост от това, че дишате, че навънка пеят птички, че може да се радвате на близките си, на приятелите си. Когато нямате такава радост, трябва много дълбоко да се замислите защо. Защо?
и изобщо да се замислите какво е тази радост за вас. Защото много хора, преминали през много тежки събития в живота си, често просто не могат да дефинират тази радост, не я познават. Те не могат да разберат защо, какво значи тази радост всъщност за мен. Какво е това, което ми носи някакво щастие в този живот. На какво аз се радвам. Какви са миговете, които ме крепат. Защото това е нещото, което всъщност вас едно ви зарежда. И вие трябва не да се фокусирате непрекъснато гледайки в проблемите, а проблемите винаги ще са там. Гледайте просто само да се спрате, да ги отмятате, а да се фокусирате повече в радостта от живота. Защото всъщност, където отива вашето внимание, от енергийна гледна точка, там отива и вашата енергия. И вие, когато сте фокусирани в повече неща, които ви дават тази някаква радост от живота, тя лека по лека, този фокус ще започне да води след себе си още и още радост в живота. А вие сега сте фокусирани в проблемите и има много особено черногледи хора и такива, на които патърните са им просто убийствени, които казват, живота е тежък, живота е труден, живота е ад, да си... аз съм закърмена с такъв патърн, да си жена е много тежко. Това направо е страшно. И всъщност, какво се получава? Вие в съзнателния си живот, вие си казвате логически глупости. Нали? Това не е така. Обаче това е толкова дълбоко заложено във вас, че вие наистина ще го живеете това. Просто ще го изживявате непрекъснато. Тая тежест, тая болка и това, че е страшно. Просто ще ви се случват събития, които ще ви показват непрекъснато, че е точно така. А вие логически може да си повтаряте каквото искате, но това в подсъзнанието вече е записано, то е формирано. Формирани са картите в главата, формирани са патърните. И всъщност, за съжаление, това става като една карта и на нашия живот. Все едно всичко ни води към такива неща. И този перфекционизъм обикновено, да се върна на него, всъщност той обикновено неговия зародиш е отново в нашето детство, когато ние сме критикувани, сравнявани, обесценявани, не дай си Боже насилие да имало, или са ни казвали, ти няма да се справиш, ти за какъв се мислиш, нали? Няма да успееш да спечелиш примерно тази стипендия, да кажем. Нали? Или са ни казвали, ти за нищо не ставаш, ти си обиждали са ни, не дай си Боже, и такива неща. И всъщност така се формира тази вътрешна наша липса на такава малценност. Ние тогава всъщност ставаме едни перфекционисти, опитваме се вътре в себе си, се усещаме, че все едно сме недостатъчни, нещо с нас все не е окей, ние все не ни достига все едно и нищо, т.е. ние като такива, като личности, като създания, като хора нямаме никаква стойност и трябва нещо още непрекъснато да подобряваме, да завършиме 88 специалности, да постигаме 100 неща, които така, защото това вътре в нас го няма. То е като дефицитно, то е като незакрита потребност, която седи и ние си мислиме, че тичайки, като нагърбвайки се с всичко, най-после, това на безсъзнателно ниво, най-после някой ще ни каже, браво, ти си страхотна. Само, че дори да ни го каже някой, което обикновено не се случва, а хората започват да се държат с нас, сякаш ние сме длъжни и тогава ние всъщност се чувстваме още по-зле. Затова казвам, че за емпатите това е още по-страшно, защото те буквално разрушават себе си. Защото те са изключително такива състрадателни хора.
Те усещат и чувстват болката на другите хора и те винаги искат да помогнат от такава добрина. И всъщност, за съжаление, много често стават жертва. И стават жертва първо на тази неблагодарност на хората, неоценяване всъщност те какви прекрасни създания са. И накрая често такива хора стават жертва на всякакви такива индивиди от тази тъмна триада в психологията, за което ще започна да правя в канала в YouTube. Ще започна да записвам видеа как да ги разпознавате такива хора, за да просто да не ги допускате в живота си, защото след срещи с такива хора, за съжаление, това е дългото пребиваване във вашето поле на такъв човек. Това направо руши вашата личност. Ще й разкажа и за газлайтинг и защо това е буквално разрушаване на другия човек. И всъщност просто ще запиша специални видеа, може следващото да е едно такова видео, защото това е дълъг разговор, как да се научите да ги разпознавате като типологии. Те имат много специфичен начин за отреагиране, така че просто не да се впускате в някакви взаимоотношения с тях или да ги допускате във вашето поле, а да умеете да наблюдавате и да виждате. Ако те са такива хора, просто не ги допускайте, защото след срещата с такива хора, а това е много разпространено, просто ще бъдете опустошени. Не дай си Боже да сте такъв емпатичен човек. Това просто ще ви съсипе. И заради това, пък ние тук, които сме рейки, всъщност всичките сме такива. Ние сме много сетивни, много интуитивни, много винаги се впускаме да помагаме на хората. И всъщност това е едно невероятно качество. И това е качество на наистина добри хора. Само че не всички са като нас. И това трябва да се запише с големи червени букви в ума ви. Не навсякъде и не във всички има нещо добро. Просто наистина е така. Защото аз съм виждала много добри, емпатични, свестни хора, които живеят с идеята, че аз също съм била така, че във всеки има нещо добро. Просто трябва да го намерим. И за нещо се едно да търсим нещо да се хванем. Но има хора, в които няма наистина нищо добро. И вие просто трябва да се научите да се пазите от тях. Защото след опустошението е много по-трудно да се възстановите. И вие ще почнете ясно да си давате сметка дори за такива личности във вашето обкръжение, когато ще видя, може би следващата седмица, не знам, ще се опитам уикенда, не съм сигурна, но да кажем следващата седмица ще запиша първото видео, ще е цяла поредица, така че да можете да ги разпознавате и просто да не влизаш, защото тук може да не става просто за партньорски взаимоотношения, говорим, такива връзка. Може да ги видите във вашите приятелски взаимоотношения. Може да ги видите в работата, в която работите. Такива хора троват средата. Те са много често в големи компании работят, успят да се домогнат до високи постове. Също може да ги видите и сред политиците, за съжаление. И те съставляват много висок процент от обществото. И ако не познаваме техните стратегии, как те влизат в комуникации, как започват да се държат, вие просто може винаги да станете жертва, защото вие изхождате от себе си, от това, че вие сте чисто сърдечни, че вие сте добронамерени, че вие искате да помогнете. И те всъщност точно така успяват да влезнат във вашето обкръжение.
И заради това просто си мисля, че това е изключително важно. А, и така, така че особено за всички, които са рейки, моля ви, пазете се. Не във всички има нещо добро. Това, че ние сме добронамерени, чисто сърдечни и такива подхождаме с отворени към останалите хора, не значи, че ще винаги са такива. Така че трябва да се научите да се пазите и вие сами ще си дадете сметка, че всъщност без да сте знаели е имало хора с някакви такива черти в живота ви. Аз почнах да ги броя в моя. Просто изведнъж почнаха така да ми светкат лампите и ще ви светнат и на вас. Просто защото това наистина е страшно. Бича на нашето общество. Така че на моята импровизирана среща, не знам, така, моя импровизиран лайф, надявам се да ви е харесало. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам да отговоря. Ще се включвам от тук нататък, обещавам всяка седмица по 2 пъти. Единия път за медитация, един път за медитация и един път за такава среща, в която да си говорим и някакъв лайф на някаква тема, която може и вие да зададете, която мисля, че или пък аз, която смятам, че например такава би била полезна. И така. Това беше от мен. Не знам как е минало. Ще чакам вашата обратна връзка, защото тези работи са много нови за мен. Нали, аз го правя в нашите групи, където сме всички рейки и така, но там в крайна сметка ние имаме практики, обучаваме се и за съжаление нямам много опит с това да се включвам по този начин, но трябва да го направя. Има ли някакви въпроси? Не виждам. Добре. Много се радвам.